Благодарю тебя, Господи, за то, что ты любишь Бога и надежду Отца и Сына и Святого Духа, славу и славу, сега и веки веков.
Целият свещенически и монашески чин да помене Господ Бог във своето царство, сега и винаги, по веки веков. Всички Божено починали православни български царе, Божено починали от освободител наш, император Александър Николаевич и всички войни паднали на бойното поле за вярата и освобождението на отечеството ни, да помене Господ Бог във своето царство, сега и винаги, по веки веков.
Блаженно починалите български екзарси Антим, Йосиф, Стефан, патриархи Кирил, Максим, всички от века починали, архиереи, иереи, дякони, монаси, православни християни, да помене Господ Бог във своето царство сега и винаги, во веки веков. Титорите, дарителите, богоукрасителите, престоятеля, братята, настоятелите на този свят храм, пеещите и трудищите се в него, от вас и всички благочестиви и православни християни, да помене Господ Бог във своето царство, сега и винаги, во веки веков. Ярко на царя невидимом дари носима
повика народа с учениците си, рече им: който иска да върви след мене, нека се отрече от себе си, да вземе кръста си и ме последва. Възлюбени в Господа, братя и сестри, когато някой цар превземе главна крепост на врага си, първото нещо, което той прави, е да свали неговото знаме и да издигне своето. Това е знак и символ на неговата победа. Така постъпи и царят на царете, нашият Господ Иисус Христос, когато той срази крепостта и силата на най-големият си враг, който е и наш враг, а именно дявола. Господ победи дявола на Голготския хълм, свали неговото знаме, знамето на смъртта, греха и проклятието, и на мястото му той издигна своя величествен и пречестен кръст. Откъде идва непобедимата сила на светият и животворящ кръст Господен, на който ние се покланяме всеки път? Идва оттам, че на него се е разпнал самият наш Син Божий от любов към нас човеците. Идва оттам, че чрез него Синът човешки е пожертвал себе си за благото на целия човешки род, смирявайки се дори до смърт, и то смърт кръстна. А това, което дяволът не може да понесе, са именно любовта и смирението. Тези две добродетели, като двоостър меч, го пронизват направо в злобното му и горделиво сърце. Господ ни дава това свое оръжие за борба срещу дявола и на повярвалите в неговото име. Светият Йоан Златоуст пише: знамето на ония, които се сражават в редиците на добродетелта, е кръстът. Той е в началото на всички блага и само чрез него се извършва всичко, което ни е нужно. Както в една армия знамето се носи най-отпред, така и в нашия живот кръстът трябва да предшества всичките ни дела, за да се увенчават те с победа. Ако винаги ние помним кръста, когато никога не ще бъдем роби на човека, това ще е още повече така, ако външното изобразяване на кръста бъде предшествано още и от сърдечното ни разположение и пълна вяра. Тогава нито едно зло не ще може да се приближи до нас, като види този меч, от който е било уязвено и е получило смъртоносна рана. Ако ние с трепет гледаме местата, където наказват престъпниците, то представете си как се ужасява дяволът, като вижда оръжието, с което Христос му нанася смъртоносна рана и е разрушил цялата му сила. Кръстът ликува смъртно болни, обезврежда отровата и побеждава всякакво зло. Но Христос, нашият Господ, не натрапва на никого оръжието на кръста си, а само милостиво Той ни го предлага. При това Той поставя две условия за неговото достойно носене. Първо, да го последваме, и второ, да се отречем от себе си. Какво означава да последваме Христа? Значи да го обикнем повече от всички и всичко и да сме готови за всякакви изпитания заради Него. Който обича баща или майка повече от мене, не е достоен за мене. И който обича син или дъщеря повече от мене, не е достоен за мене. И който не взима кръста си, а следва подире ми, т.е. има се за християнин, но обаче не изпълнява Христовите заповеди, той не е достоен за мене. А какво означава да се отречем от себе си? Това означава във всичко ние да следваме не своята, а Божията воля. Например, ти или някой твой близък се разболял и ти не се молиш и не настояваш единствено за оздравяването му, а си готов да приемеш от Бога с благодарност и смъртният изход. Ние, християните, сме призвани да бъдем кръстоносци и физически, когато носим на гръдно кръстче на тялото си, и духовно, когато достойно понасеме житейските скърби и изпитания. Братя и сестри,
нека винаги и само да благодарим на Бога, че ни е дал тази благодатна възможност ние да бъдем достойни кръстоносци, защото има и много хора, именуващи себе си християни, но обаче отричащи Христовия кръст. За такива светият апостол Павел ни говори с много сълзи, че постъпват като врагове на кръста Христов и че техният край е погибел, техният Бог е коремът, а славата в срама им, те мислят за земното. Няма безкръстно християнство, няма възкресение без Голгота, няма спасение без страдания. Затова нека ние всички заедно да благодарим на Бога, че ни е даровано не само да вярваме в Христа нашия Господ, но и да страдаме за Него. Единствено чрез кръста ние можем да проумеем до някъде ширината, дължината, дълбочината и височината на Христовата любов. И тогава ние ще станем достойни кръстоносци, достойни кръстопоклонници. Църквата ни днес пее така: на Твоя кръст се покланяме, Владико, и Твоето възкресение възпяваме и славим. Амин. Амин. Страх Божий, с вярой, с любов, пристъпете. Благословен, гради во имя Господне, Бог Господ и явися нам. Духа Небесного, обрет Богом веру.
того нас послаешь. Сега и винаги, и во веки веков. Амин. Да исполнят се уста наше хваление Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, яко сподобиве си нас, причастити се святим Твоим божественим безсмертним и животворящи дай нам, собради нас во Твоей святини, весь день поучати се правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Победни мъченици, на преподобните богоносни наши отци, на светите равнопостани свободно-български просветители Кирил и Методи, на светия боговерен цар Борис Михаил, на светия наш отец Климент архиепископ Охридски чудотворец. Да благая лета, да благая лета, да благая лета. Сам се Боги царю, благослови това приношение от всеки верните, които вкусат от него, защото за Твоя слава в честно Твоето свято име то се предложи. От ръбите ти, Маргарита, Асен, Голяща, Румен, Марияна и Вайло, за тяхно телесно здраве, душевно спасение, благополучно преуспяване на живеещите и пребъдващи в благочестивата вяра. И тъй, благи Боже, изпълни всички молби на Тебе, на всепречистата Владичица наша Богородица и винаги Дева Мария и на всички Твои свети. Защото Ти си, който благославиш и освещаваш всичко Божие наше, до това прославяме Ти. Честит празник на всички. Ето, горе-долу вече сме така, се намираме в средата на Великия пост. Време, в което понякога е лесно, понякога е трудно да бъдем верни на Бога. Понякога е лесно, понякога е трудно да така озаптяваме себе си, да въздържаме своите желания, когато противоречат на Божите повели. И така сякаш сме в средата на някаква битка, която водим всеки ден. Сами виждате, че по време на Великия пост се случват така и в светското пространство се случват такива неща, сякаш наистина лукавия се противи на това наше усърдие да постим 50 дни. Да нещо да прибавим към душата си, може да е нищожно, обаче лукавия пак ще иска да осуети това наше намерение. И ето в такъв момент църквата ни напомня да почитаме кръста, да се уповаваме на този символ. Наскоро пак се заговори за пред света на България какво лого ще има. От време на време, нали, се повдига този въпрос и виждаме тези, които искат да направят това лого, се чудят какво точно да съдържа. Дали ще бъде най-напред розата, дали ще бъдат красивите планини, красивата природа, която България има разнообразна. Се чудят какво, нали, точно да има в това лого, така че да покажем същността на тая държава. Ето и за нас идва момент да обърнем внимание на нашето така лого, което всъщност ни показва, че ние сме християни, напомняни в този ден, че ние сме християни и ние, виждайки в този така символ, нали, виждайки Господа разпънат на него, ние всъщност трябва да виждаме всичко това, което пише в Евангелието.
всичко, което Господ проповядва, всичко, което Господ дава като съвършен пример за нас. Ето накрая с завършването на проповедта на Господа, всичкото това слово бива подпечатвано с този символ, с кръстната смърт. И ние, виждайки Господа в този кръст, ние трябва да виждаме любовта, да виждаме тая всеотдайност божествена, която ние никога няма да разумеем в пълнота. Винаги трябва да имаме, виждайки този символ, да виждаме примера на тая любов, да виждаме как ние трябва да бъдем да бъдем по-самоотвержени, да бъдем по-всеотдайни, когато става въпрос за изразяване на любовта. А Господ иска да изразяваме любовта най-вече към Него и към ближния. Тая любов, която Господ иска от нас, не е защото Господ има нужда от почитане нито на себе си, нито на кръст. А тая любов Господ иска ние да имаме, за да е полезно това за нас, за да може душата ни да бъде жива. И Светия апостол Павел говори за любовта. Каквото и да може, каквато и вяра да има, и планини да премества, такава вяра, ако има, но ако няма любов, то ще бъде меч то звънти или кимвал що звек. И ако Светия апостол Павел казва това за любовта, колко ние повече трябва да бъдем усърдни. Затова той е символ кръста. Трябва да ни напомня, да съживява душите ни, да ни напомня всички тия думи на Господа, които са полезни за нас. Ето днес прочетеното Евангелие, Господ казва да се отречем от себе си, да вземем кръста си и да го последваме. Да вземем кръста си означава да вземем именно този кръст, който той повелява да носи. В Евангелието, според Свети апостол и евангелист Лука, дори Господ добавя да носи кръста си всеки ден. Нали? Да носим кръста си не означава да се кръстим и след това да дойдем на венчавката в църквата и след това да ни изпратят отново през църквата и това да бъдат трите пъти, в които да се срещаме с Бога. Това не е носенето на кръста. Носенето на кръста означава всеки ден. Дори когато работим, когато сме далеч от храма, когато сме в силото си ежедневие, ние да знаем, че Господ е навсякъде и ние трябва да носим кръста си, т.е. трябва да го обичаме всеки ден. Господ не ни дава бреме с този кръст. Зависи и човек понякога как го разбира. Има някои хора казват, че за тях православието е бреме, нали? Защо да открива душата си пред Бога, пък даже и пред свидетеля, свещеника на таинството изповед. Защо да пости, защо други неща да прави, да се въздържа и да прави жертви. Защото така, за такъв човек то не си заслужава. Ами това означава, че човек ако не вярва в Бога и не иска да бъде с Него, то е нормално да приеме християнство за бреме. Нека ние да не се уподобяваме на такива хора, защото ето идваме от църквата, славим Господа с думите си, но нека да не стане така. Както Господ казва, не всеки, който казва Господи, Господи, така ще се спаси, нали? Така че кръста от тук насетне даден ни, той трябва да бъде наше упование. Както чухте и в това, което прочетоха на клира, кръста е оръжието за нас. Християнин, който носи кръстче, така е като войник без пушка, казваше един преподавател в семинария. Така че ние трябва да се уповаваме на този кръст. Този кръст не ни е за да се кичим с него и за суета, или пък минавайки пред църквата така високомерно, нали, да се прекръстваме, за да ни видят, че сме православни. Кръста не е за това. Даже и свети Антоний Велики ни дава много ярък пример, като казва на тези, които са идвали там при него, в пустинята, в която той се осамотил. Хората слушали разни странни звуци, гласове и така нататък. Нали, разбира се, това е било притеснение от лукавия. Обаче свети Антоний им казал да не се притесняват, защото лукавия обича да плаши тези, които се страхуват от това шоу, нали, от тая
не е истинска опасност. И казва само да се прекръстят и да си вървят спокойно по пътя. Свети Антоний Великий не го казва, защото е така да ги успокои като малко дете, как понякога се лъже. А Свети Антоний Великий ясно знае колко е силна, колко е силен този знак и каква е тая сила на кръста, който ние така изобразяваме върху себе си с ръката. Ние поставяйки кръста върху себе си, всъщност показваме, че сме съпричастни на това, което Господ така е направил за нас. Сам Господ казва на Тайната вечеря, казва това, правете за мой спомен, казва това. Когато ядем плът и пием кръвта Господня, ние възпоменаваме смъртта и възкресението. Така че ние и когато не сме застанали пред Светата чаша да се причастим, но когато сме в къщи, на улицата или където и да е, когато се прекръстим, ние отново споменаваме тия неща с този символ. Уповавайте се на тези символи, които църквата ни дава, на кръста, на образите, на светиите, които са така иконите, които са прозорче към Небесната църква. Не дайте да се залъгвате от суеверни неща, такива, които уж носят късмет, против уроки и какво ли още не е, нали? Виждаме, модерни неща навлизат, хората се уповават на тях. Правилното е това да се уповаваме на този, който наистина има отношение към живота ни, а именно да се уповаваме на Господа. И разбира се, виждайки с очите си кръста, това чувство на вярност пред Бога, на любов към Бога и към ближния да бъде още по-силна. Повечето благословени моста му да бъдат на всички вас. Амин. Yeah.